И така, твоя ден продължава с политическите разговори по време на кампанията за местния вод. Кандидатът за районен кмет на Люлин Георги Тодоров е тук при мен. От Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, господин Тодоров. Добро утро, здравейте и спаси София. И спаси София. Ех, това е много важно уточнение. Благодаря ви за това, че сте тук. Как върви кампанията? Срещате се, предполагам, с доста хора. Какво ви казвате? Как приемате вашата кандидатура? Усещането ви какво е? Кампанията върви много интензивно. Ние всъщност се запознаваме с проблемите на хората от много месеци, аз лично от много години назад. Това, което споделя... За Люлин говорите конкретно? Да, и за Люлин. Аз всъщност съм роден там 89-та година, живял съм близо 30 години. Най-близките ми роднини продължават да бъдат там, на съпругата ми също. Почти всеки ден с децата, така иначе прекарвам там и това е моя квартал и съм много-много запознат с неговите проблеми, с хората, с това какъв потенциал има и как може да го развием. Дайте сега да влезем в конкретиката и да очертаем първо проблемите, ако искате, понеже те са повече от три, предполагам. Mm-hmm. Нека да уточним три проблема основни и след това да видим какви са конкретните решения. Кои са най-големите три проблема, с които вие бихте се захванали първо, ако бъдете избран за районен кмет на Люлин? Най-големите проблеми наистина са много. Един от основните проблеми, който ние приоритизираме от нашия екип, е всъщност паркирането, тъй като има изключително малко паркоместа. Проблемът с паркирането всъщност създава и допълнителни проблеми и разрешаването, трайното и устойчиво на този проблем би подпомогнало разрешаването на останали проблеми, които са основни. Такъв е проблема с липсата на облагородени междублокови пространства. В тях се паркира в момента. Изключително занемарени са, не се поддържа добре, чистотата. Инфраструктурно също... Това е втория проблем, предполагам, който ви отчитавате. Втория проблем са междублоковите пространства, тяхната чистота и поддръжка. И третия проблем, казвате, инфраструктурата. И третия проблем е инфраструктурата и транспорта. Отделни микрорайони от Люлин, например 4, 5 и 6 микрорайон са силно откъснати от метрото и останалата част на града и Люлин изобщо. Това е проблем, който се говори 20 години, може би, и за него смея да кажа, че не е направена достатъчно смела крачка. Добре, да започнем с разрешаването на първия проблем – паркирането. Какво ще направите вие и как може да се минимизира този проблем? Тъй като това е наистина много сериозен проблем и ние ясно си даваме сметка за трудностите, през които трябва да минем, за да го разрешим. Той е и комплексен проблем и поради тази причина ние предвиждаме различни решения за неговото справяне. Набелязали сме конкретни локации за различни тип паркинги, които са подходящи съобразно тяхното местоположение. Има възможност за по-добро освояване, изграждане на линейни паркинги тип джобове около основните булеварди, така че да може да се освои по-добре това пространство. Има възможности за изграждане на двоетажни леко вкопани или монтажни паркинги в определени места, където вече има изградени паркинги, но идеята е всъщност да увеличим капацитета на тези паркинги, като подчертавам, че това решение е много устойчиво и подходящо за жилищен район като Люлин. Такива примери има в подобни комплекси в цяла Западна Европа, тъй като те се вписват много добре в градската среда, не заемат голям обем от пространство, биха могли да бъдат озеленени. Колко струва едно такова нещо? Ами, по изчисления предварителни, едно паркомясто струва около 5-6 хиляди евро, подобен тип паркинг. Има ли достатъчно пари обаче в района? Само да довърша за другото решение, което всъщност е също изключително важно. Тоест има два варианта. Един е този, който споменате, и сега е още един. Три са варианта. Всъщност изграждане и по-добро освояване на съществуващи паркинги, изграждане на такива около големи булеварди. Това върви, разбира се, ръка за ръка с рехабилитация на пътната мрежа, цялостно нова визия, изграждане и на тротуарите и пешеходни пътеки, велотрасета, каквито в Люлин няма нито едно. Така че... А има ли възможност да има? Това е... Има, да, разбира се. Когато има едно добро планиране... С оглед инфраструктурата, питам. Ами... Точно с оглед инфраструктурата, тъй като тази инфраструктура така или иначе трябва да бъде из основи
реновирана, ние споделяме така мнението, че трябва да има цялостна визия за реконструиране на булеварда, т.е. на определен булевард или улица, т.е. да предвидим изграждане на адекватна пешеходна зона, велоалея, съответно място за градския транспорт, подходящо, безопасено място за спирките. Нали, нашето верование е, че явлението и ремонт на ремонта ще приключи тогава, когато имаме достатъчно добра организация, контрол и визия за това цялостно какво правиме в един район, в едно трасе, в едно междублоково пространство. И само да довърша за третото решение за паркирането, всъщност е изграждането на буферни паркинги. Такъв има изграден до метростанция Сливница, но за съжаление общината всъщност последните 20 години не е положила нужните усилия да отчужди подходите към него и той седи неизползваем за около 200 коли, ако не ме лъже паметта. Предвиждаме изграждане на голям буферен паркинг, който да поеме потока коли от близките до София населени места на бъдещата метростанция на кръговото с околовръстния път и бъдещото продължение разширение на Царица Йоана, като проучваме възможности и за изграждане на буферен паркинг около метростанция Люлин, тъй като това изключително много натоварва, липсата на такъв изключително много натоварва живущите в района. Дайте сега добре да влезем в чистата математическа сметка. Колко ще ни струват тези три варианта и има ли пари общината за това нещо? Вижте, ние имаме предварителни разчети, да кажем, един, зависи от какъв е капацитета, каква е етажността на паркинга, може да е около 7, 8, 10 милиона, но тези сметки са, как да кажа, твърде предварителни и аз и моят екип вярваме, че ще бъдат намерени пари за това, тъй като Люлин е най-големият район в Столична община и е най-пренебрегваният и това, което и гражданите забелязват е всъщност липсата на почти никакви проекти и финансиране за него. Колко е бюджета на община Люлин? Имате ли представа на района? Само да довърша. Ние смятаме, че всъщност големият проблем на Столична община не е липсата на пари. Столична община разполага с многомилиарден бюджет, който се увеличава със всяка изминала година. Столична община генерира повече от една трета от брутния вътрешен продукт на страната. Изключително добри условия има и финанси за това да се реализира достатъчно проекти и смятаме, че това е възможно при една добра организация, при едни интелигентни проекти, които са достатъчно ефективни и изпълват съответното финансиране в цялост. И разбира се, държа да подчертая намаляване на корупционните практики и схеми в Столична община. Хайде сега аз да ви попитам и ако може да ми отговорите, колко е бюджета на община Люлин, знаете ли, за да направим наистина сметка, понеже всички кандидати, да. И ви го казвам съвсем така откровено, говорят за буферни паркинги, говорят как като се появят като кметове, всичко ще бъде подредено, разрешено с трафика, с паркирането. Затова търся конкретиката, за да може да разберат нашите зрители всъщност. Тези обещания, доколко могат да бъдат пълни с съдържание и на практика да се реализират. Защото в предизборна кампания, независимо дали е за местен вот или за парламентарен, чуваме почти едно и също от всички. Много хубаво звучи всяко едно предизборно обещание. Друг е въпрос дали го виждаме реализирано. Колко е бюджета на община Люлин и от този бюджет, ако не се увеличат парите, защото Васил Терзиев като кандидат за кмет на София каза, че едно от първите неща, с които ще се вземе, ще бъде преразпределяне на средствата повече към конкретни райони, защото според него не се разпределят правилно и има необходимост от повече пари за някои райони. Затова искам да знам сегашния колко е бюджет на район Люлин, доколкото знаем, около 1 200 000 лева. Така разписан, той доколко е доколко е достатъчен? Той очевидно не е достатъчен. При положение, че ви казвам, че един паркинг струва няколко милиона, очевидно не е достатъчен. Но държа да отбележа тук, че всъщност този бюджет и така конструираната финансова рамка на Столична община при сегашното управление
дава финансиране на съответните райони, единствено колкото да покрият административните си разходи, разходите за поддържане и функциониране на общината и за отделни козметични ремонти или обща поддръжка на района. Иначе казано, ако не се увеличи бюджета, няма как да се реализират и тези всички възможни варианти за разрешаване на проблема с трафика и с паркирането в Люлин. Ние имаме от нашето обединение за София, имаме ясната визия и господин Терзиев го е потвърждал това, че трябва коренно на промяна по начина, по който се заделят средства за районите, да има повече самостоятелност за районните кметове, да управляват съответно тези финанси и да не е необходимо всички проекти, които ние предвиждаме и аз поделям с вас, да бъдат, да минават през Столична община, да бъдат управлявани и администрирани от столичния кмет. И за това, всъщност, това е една цялостна нова концепция, която ще гарантира повече гъвкавост, повече адекватност на проектите и най-вече по-голямо финансиране, което всъщност ще бъде заделено от общия бюджет на Столична община. Ако вие станете районен кмет на Люлин, а пък кмета е от някоя друга формация или независим, как ще се справите с решаването на този проблем? Това е абсолютно реална хипотеза. Не смятам, че е реална хипотеза. Напротив, аз мисля в обратната посока, че на Люлин, на район Люлин е нужен кмет, който да работи в достатъчно добър синхрон, съдействие и кооперативно с бъдещия кмет на Столична община. Това е господин коя? Васил Терзиев. Ага, вие си казвате, че това е... Аз ви поставям в хипотеза обаче. Това е много важно да се подчертае за район Люлин и изобщо за всички райони в Столична община, че е изключително важно гражданите да подкрепят нашите кандидати за районни кметове, за да имат нужната кооперативност и сътрудничество с кмета на Столична община, който аз вярвам, че ще бъде господин Васил Терзиев. Разбира се, ние в нашето обединение не предвиждаме по абсолютно никакъв начин да делим и партиите, които застават зад господин Васил Терзиев, по никакъв начин никога не е имало така чистки, безпринципни и делене на наши и ваши. Но тук става въпрос за ценности, става въпрос за принципи, които изповядваме и за това в каква посока ние гледаме. Аз ви споделих за концепцията ни за повече самостоятелност на районните кметове. Това означава по-голям капацитет тези личности разбрах да могат ви, да управляват тези средства. Въпросът е, че трябва да сте в готовност и да имате и този вариант като хипотеза, пак казвам. Те гражданите на София ще решат кой ще бъде кмет на София. Но трябва да имате и готовност за тази хипотеза, да работите и с някой друг кмет, за да реализирате всичко това, което казвате днес на нашите зрители и на разбира хората, с които се срещате. Да. Аз го казвам, нашата програма е конструирана така, че тя визира ние да имаме нужното мнозинство в Столичен общински съвет и господин Терзиев да бъде кмет на столицата, защото това е много важно да бъде подчертано. Мнозинството в Столичен общински съвет всъщност подкрепя политиките, зад които ние заставаме и нашият призив е да бъдем подкрепени именно там. Разбрах, господин Тодоров. Времето ни приключи, затова ви прекъсвам и ви моля на финала на нашия разговор отправете дайте всъщност въпрос конкретен към Милко Младенов. Между другото, за първи път в тази предизборна кампания на практика имаме от двете основни политически сили кандидати за районни кметове. Сега сте вие, а след малко, след рекламата влиза при мен Милко Младенов от ГЕРБ СДС. Защо вие сте по-добрия кандидат за район Люлин и какъв въпрос бихте му задали конкретно? Аз съм по-добрия кандидат, защото ние сме част от обединение с широк кръг експерти и специалисти, които имат конкретни решения за повечето проблеми, които решения биха могли да бъдат реализирани в един 4-годишен мандат в Столична община и които решения не са намерили своето реализиране през последните 18 години управление на ГЕРБ или през последните 12 години управление въпросът на господин Младенов, сегашния кмет на район Люлин. Моят конкретен въпрос би бил във връзка с един казус за едно голямо зелено пространство в ЖК Люлин 1. Колегата е запознат с казуса. Последно
което чух за там е, че този проблем дългогодишен, който е заложен в общия устройствен план на София, той ще търси решението му чрез осигуряване. Дайте обаче по-конкретен въпрос. Опитвам се да го запиша и аз, за да го задам конкретно на господин. Въпросът ми е защо този проблем не е решен през последните 12 години по начина, по който той предлага да бъде решен. Ама какво му е на това зелено пространство? Аз не го знам наистина. Това зелено пространство има процедиран план за застрояване с 15 блока. Така. И това зелено пространство, процедурата всъщност за този план не е спряна. Има първо обявяване в Държавен вестник. Господин Младенов сподели виждане, че процедурата е спряна, но тя не е спряна. Последно, с което аз съм останал впечатление, е, че предлага решение за обезщетяване или за замяна с други имоти на инвеститора, на собствениците на тези поземлени имоти, така че това да си остане зелена площ и те да осъществят инвестиционните си намерения на друго място. Тоест има план за застрояване на 15 блока. Това е едно зелено пространство, което според вас трябва да остане зелено пространство, обаче не е взето категорично решение. От 12 години се точи тази процедура. Ами да, и неговата заявка е да бъде разрешен проблема през следващите 4 години. Моят въпрос е защо и как вижда това разрешаване от негова страна, след като 12 години не е успял Ще има възможност господин Младенов да отговори след минути в нашия ефир. Благодаря ви. Успех ви пожелавам в предизборната кампания. На 29 октомври гражданите на София ще решат. Реклама, уважаеми зрители, очаква Милко Младенов от ГЕРБ-СДС, кандидат за районен кмет на Люлин.